Имаше и други жалби от граждани, които протестират срещу вдигане на цените на винетните стикери. Като искането беше да се намесим, включително чрез сезиране на Конституционния съд, да. Защото това е едно от нашите правомощия. Ние имаме всъщност следните правомощия. Да предложим промяна в закон, промяна в наредба, да обжалваме закон пред Конституционния съд или да отправим препоръки и предложения към различните органи на изпълнителната власт. Тъй като в случая става дума за постановление на Министерски съвет, с което е одобрена тарифа за цените на винетните стикери за 2015 година, няма как този акт да бъде атакуван пред Конституционния съд. Така че основното ми правомощие е за актове, които противоречат на Конституцията и накърняват интересите на гражданите, в конкретния случай няма как да бъде изпълнено, тъй като просто министерските постановления не се атакуват по този начин. А това, което беше направено в резултат от моята препоръка и към други граждани, които се обърнаха към мен, в момента са подадени жалби и е образувано дело пред Върховния административен съд, което може да се направи от всяко заинтересовано лице. Аз нямам такива правомощия. Трябва да кажа, че напълно споделям мотивите на жалбоподателя, защото според мен най-големия проблем в цялото действие увеличаване на винетките за 2016 е в това, че нямаше достатъчно публичност, прозрачност и добронамереност, ако щете, от страна на органите, които взеха това решение към гражданите. Тоест да обяснят кое налага увеличаването на цените на винетките, с колко пари ще се увеличат приходите, за какво ще се използват, какво се е случило през 2015 година със събраните пари, със състоянието на пътищата, какви са плановете за 2016, да се чуе мнението на гражданите, ако гражданите кажат, че това е непосилно за техния джоб, че в крайна сметка не е възможно да си позволят едно такова увеличение, да се търси компромисен вариант. Тоест, това е смисълът и на общественото обсъждане на законопроекти и на актове, и на самата идея за добро управление като такова, което се консултира с гражданите, което е публично и прозрачно. Това е най- така според мен сериозният недостатък в това решение на министър Павлова за увеличаване на цените на винетките, защото просто си беше направено силово, едностранчиво и истинският дебат се случи след като това вече беше факт. Така че това, което аз направих в рамките на моите правомощия е да изпратя препоръки на министъра на регионалното развитие и на шефа на пътната агенция да дадат обяснение на мен и на гражданите, кое е наложило това увеличение, за какво ще бъде използвано, колко пари са събрани през миналата година, за какво са били използвани, колко пари ще се съберат през тази година и какъв е плана за ремонтиране на пътищата в различните части на страната. Защото аз преди да дойда тук бях в Видин, бях в Добрич, бях в Сливен. Проблеми с ужасяваща пътна инфраструктура има навсякъде. В резултат на моите писма, всъщност отговора ви пратен по този начин за с цел бързина. След това, да. Като това е първата информация, нали, всъщност така процедираме, че ние в изпълнение на нашите законови правомощия сме отправили препоръки към министъра. Следващото писмо, което ще получите, вече ще бъде по-подробно, в което ще бъде разказан отговора на министър Павлов, защото вчера го получих. Но за да не чакаме този срок, това, което направих, съм ви донесла отговора, който тя изпрати до мен, с обяснение, кое е наложило повишаването на цените на винетните стикери за 2000... Да, ето имам го в няколко екземпляра. Така или иначе ще ви го изпратя, ще ви го преразкажа. Казвам накратко това, което казва министърът в това писмо, е, че до сега са се събирали около 250 милиона лева от такси за винетки. Сега с това увеличение на винетните стикери събираемостта ще се увеличи с 50 милиона, т.е. ще се събират около 300 милиона лева. А според разчети, които е направило Министерството, които са потвърдени от Световната банка, от нейния анализ, от други институции,
Необходимите средства през следващите 8 години били в размер на по 600 милиона лева всяка година, за да в някакви планове да се извършат най-неотложните ремонти и рехабилитация на пътища в държавата. Също така тя ми е написала, че през 2015 година на интернет страницата на Министерството през месеците април и май е имало обявление за това кои пътища ще бъдат рехабилитирани, кои ще бъдат ремонтирани, че тъй като ремонтите се правят в този период, през тази година ще се случи същото. През април и през май ще информира какво ремонтира и рехабилитира като третокласна пътна мрежа. Това е накратко отговора. Вие всъщност може да ще си го прочетете. Да, А защо само за една година говорим какво е събрано? Това не се събират средства от една година за винетни стикери. Ами, тя обяснява, че тотално за една обща рехабилитация и ремонт на републиканската пътна мрежа в България са необходими около 7 милиарда лева, които трябва да бъдат събрани през следващите години и че от винетки се събират половината от тези пари. Аз сега ви преразказвам отговора, не съм говорител на министърката. Каже, може да... От много години, ами това е проблема. Това, което е ремонтирано до сега, то вече започва да се руши в разстояние на една година. Освен, че не виждаме резултати. Една година и следващата вече се руши. Освен че не виждаме резултати. Сега няма да е така една. Да, няма никакъв контрол върху това, което в момента се ремонтира, защото може да се ремонтира даден път за, примерно казвам, една сума от 1 милион лева, а като реална цена за ремонта на този път, а същевременно тя да се изпиша като 5 милиона лева съответно. Естествено, че няма да стигнат парите и няма как да бъдат рехабилитирани всички пътища. Няма как ние да контролираме това, въпреки че, да речем, някои от нас имат професии, които биха могли да се изкажат компетентно и съответно да видят тези нарушения, но няма как ние да по никакъв начин да докажем това. Фирмата, която поема ремонта, обявява дадената цена, ние оттам нататък нищо не можем да направим. Тоест, ние парите, които ги плащаме, потъват в нечии джобове и ние по никакъв начин не можем да контролираме случващото се. Към кого трябва да се обърнем? Трябва всеки един от нас да съди държавата, ако, да речем, колата му попадне в авария, причинена от некачествените пътища. В такъв случай, ето примери, съвсем пресни покрай протестите, така, имаше едно момче от Бургас, което беше казало, че колата му попада в дупка, вика полиция съответно за да констатира нарушение, т.е. не нарушението, самата... Щетата. Щетата, да, точно така. И полицаите му написват на него акт. Значи той кара с скорост. Да, въпреки че той е карал твърди дори под разрешената скорост. Как можем да докажем и какви са нашите реално права? Никакви. Никакви. Нямаме права никакви. Само задължение и разходи. Да. Добре, окей. Следващото, което ми... Ето тук е написала, ако искате да погледнете да. Отговора, че според стратегията за развитие на пътната инфраструктура за периода 16-22 година и средносрочната оперативна програма за изпълнение на същата стратегия, така, е посочен финансов недостиг в размер на 6,922 милиарда лева. Къде отидаха до сега нашите пари? Не много. Колко години? Освен това, тези милиарди, които са посочени, отново казвам, не се знае дали не е необходим действително 1 или 2 милиарда. Да. Както други специалисти бяха казали в публичното пространство, излезе твърдение, че фактически за третокласните пътни артерии са необходими не повече от 1 милиард лева. Следващо, къде което... дойдоха тия 7 милиарда? Преди изборите, преди кметските избори, Лиляна Павлова излезе и с точно с изявление, че винетките няма да се увеличават до края на тяхния мандат. Той беше май месец. Обещание не, но да, може да го видите навсякъде. Обаче следващия път излязаха след изборите с карта на България, кои областни градове са завладели да крадат. Що точно за това? 150 лева трябва да сме благодарни, че не са 150, ми са 90. Следващия въпрос, който ние в нашия район се плащаме винетки от 8-9 години, от когато съществуват. Нашите пътища от 25 години са ремонтирани. Има такива.
Как може да бъдем съпричастни ние с госпожа Павлова, като ние чакаме 9 години съпричастност? Да не говорим, че нямаме и магистрала. Да. Добре, че Овен, нали сме туристически район, в крайна сметка. Да, в крайна сметка. Добре, че Варна. Също. Ужас е пътя. Да, да. Да, как... по този път. Ама ви идвате, вие го видяхте в цветуща форма, защото 36 часа нон-стоп се правят понеделник пътя до Брежварна. Заради вашето посещение, за което сме благодарни. Да, идвайте всяка седмица. Не дойдете ви, няма да видях и даже се чудех, нали, ето започнали са ремонтите още преди. Да, бе, но понеделник, аз в неделя пътувах в Варна, дължи пътя нямаш нищо, с нощи пътувах, с нощи приключваха. Не, и в момента има ремонтни дела. Това, че това няма, това не се е чул. Точно има една отсечка там около 5-6 км, тази отсечка от 10 спорна години. Спорна ли са, да. Значи, ти спорят там, не могат да се разберат. Ма тя е на АПИ. На АПИ ли е? Ма тя е на АПИ все пак. Не се знае, спорят. И чия може да е? Еми, тази връзка мога ли да кажа нещо? Да, може, няма ни проблем. Аз казвам се Керан Керанов и представлявам хората живущи в община Генерал Тошево, които... Път, който минава през селата Малина, да клипа. Преселенци, Великово, Сераково, Сърнено, Белгово. Направени са няколко опита, включително и с представители на медиите, ходили сме там, включително с представители от местната власт. Този път вече не може да се ползва. Там може да се ходи само с дрон. Може да се ходи само. Да, само трябва да се лети. И вие как предлагате да отидем до там? Еми, с военна техника да ходим. Да, по принцип. Ако стане военно положение, няма проблем да минава военна машина от там. И хората година 4-5 пъти се обръщат към АПИ. Могат пред Конституционния съд да се атакуват закони и актове на Народното събрание. Няма как. Ами наредбите са пред Върховния административен съд и така както отговорих на част от гражданите, които ми писаха, те... Между другото е започната процедура. Има дело, вие можете да се присъедините. Ние не сме в Софийския административен съд. Нашите в Софийския административен съд. Да, можете да се присъедините там. Да ни помогнете. Значи аз, тъй като и вчера се срещах с хора, които плачат срещу новите цени на винетните стикери и сега на една от бензиностанциите си говорих с едни хора за техните родители. Според мен най-голям проблем е за тези, които инцидентно ползват републиканската пътна мрежа. Тези, които заради това, че 3, 4, 5 пъти, 6 през една година ще им се наложи да отидат до областния град, трябва да платят, сметнете 15 лева седмична винетка, 6 по 15 става всъщност нали, цената. Примера, който ми даде този младеж, беше за Каварна. Че от Каварна там живели родителите му, като се наложи да дойдат до Добрич да си вземат удостоверение или някакво по-специално лекарство или лекар, те се товарят всеки път по 15 лева, защото ако аз не мога да ходя да ги взема, по принцип на хората им е проблем. Така че това, което аз мога да направя и е в кръга от моите правомощия е да предложа промяна в наредбата, която регламентира винетните такси, която има едно сложно име, наредба за условията и реда за събиране на таксите за ползване на пътната инфраструктура, така и специално ползване на републиканските пътища или на части от тях. Тя е от 2008 година. Това, което смятам да предложа, е да бъде въведена еднодневна винетка. С минимална цена. Което да ползва именно хората, които наистина са... и най-бедни, и живеят в малките населени места, и не ползват републиканската пътна мрежа всеки ден. Откъде ще се купува тая винетка? Аз тръгвам от крайното село, където няма винетки. Значи, тук според мен са възможни различни решения, тъй като става дума за еднодневна винетка, би могло, примерно, да се купува... Може да се купува, примерно, с SMS. С хляба. Не с СМС. Не, окей, съгласен съм. Примерно. Това е да. Като идея много добра, обаче все пак. И по този начин хората, защото сега съгласете се, че господина, който всеки ден си кара колата по републиканската пътна мрежа, например пътува от един град до друг, и един възрастен човек, който си живее в населеното място, който не излиза извън рамките на населеното място, освен в инцидентни случаи, когато трябва да отиде на лекар, в
аптека, в общината, в областта. Беше искане. Да. За такива си защото ние да речем, можем да си платим. Ние сме, слава Богу, работим, управяме се, да, пътуваме. Няма проблем за това. Проблемът е, че дори и тия хора, които наистина ползват много рядко пътищата, не могат да си го позволят това нещо. Или пък не е честно разделена. Да. Да. Било за седмична, било за месечна, било да. Абсолютно. Освен това, ако я купиш през май месец, ти да. Реално губиш половината година. Да. Лиляна Павлова каза, че 8 лева идва на месец. Точно, тя каза 8 лева, което е на разсрочено плащане да я направят по 8 лева да се плащаме на месец. Както и гражданската. Да, както и гражданската. Защото като ги разсвърли, по 8 лени са паднал. Нас по 8 лени искрено могат да се купи винетки. И следващото, което се насравняват с Европа. В Европа, където има винетки, има алтернативни пътища безплатни. Къде са нашите в България? Да, тя вика, че винетката не е задължителна. Но в България става наложителна. Значи мутренски години дораха пак наново. С ГЕРБ се дораха пак мутренските години. Защото в едно малко село или в малко населено място няма нито училище, нито аптека, нито магазини. Политиката, нито магазини, нито аптека. Абсолютно по никакъв начин човек не може да оцелее. Значи те напринуждават или да емигрираме, или да не живеем в малките населени места, което и сега е голям проблем. И следващо. В много областни градове има табела, винетка, преди табелата, където е свършил града. Значи, аз в Пловдив, другия апартамент е в Пловдив, аз в Пловдив, за да отида до магазина на BMW, аз трябва да си купя винетка или да отида на работа в Ром Петров бензинстанцията, трябва да си купя винетка да отида на работа. Защото табелата е сложена в където са обектите на Пловдив. Ето в Пловдив. Пък не само, и в много, но и на много места е това. Това е безобразие. Както в Силистра, гробищния парк, такъв пример. За да отидеш, пак трябва да вземеш винетка, да. До гробище трябва да отидеш винетка. Да. Следващо, държавата много бързо изтегли, когато ви тогава бяхте в управлението, много бързо изтеглиха за КТБ-то пари, да покрият разходите, защото бяха на доста управляващи парите. Защо не изтегли държавата пари? На май не сме били, ама значи... Държавата защо не стегли от Европейската банка пари да направят всички пътища в България и тогава да кажат граждани, пътищата ви са перфектни, от днеска винетката става 150 лева. Никой няма да има никакви проблеми. Ние си плащаме от колко години винетки за нещо, което не съществува. Аз на госпожа Павлова в едното интервю съм казал, като ти на магазина плаща си хляба и чака се 10 години да я донесат. Защото при нас точно не се случва. Повече даваме бари по ремонти на автомобилите си. Аз мога и фактурата, забрах я в автомобила ми, автомобила ми е нов. Защото са много добри пътища, 2000 лева за амортизер съм дал. Защото имам... Значи... Така е, нямам какво да кажа, защото абсолютно... И последващото, което... Няма да станат нещата, и следващия ми въпрос... По-крути мерки искам. Следващия ми въпрос, да, който беше тук лично моя въпрос. С акциза на горилото, от 10 до 17 стотинки отиват за рехабилитация на пътища. Да. Аз като не ползвам винетка, те пари как ще ми бъдат възстановени на мен? Аз не ползвам републикански пътища, ползвам си в града, за в града съм си платил. Ще ползваш евентуално да дойде бърза помощ, да дойде градски транспорт. Аз съм си платил в града на моя автомобил, съм си платил 600 лева за в Добрич, на автомобила ми данък. 600 лева. Мисля, че в тези 600 лева да ползвам пътища на града ми са достатъчни. Аз не искам да си купам винетка, си ползвам автомобила само в града. От горивото ми тези от 10 до 17 дни как ще бъдат възстановени, защото те отиват за рехабилитация на републикански пътища. В Добрич града не са републикански пътища. Два пъти плащаме за едно също. Не два пъти, три пъти плащаме. А идеята не е ли по-добра изобщо в акциза на горивото да се включва? Ами, ако трябва там да се увеличи, да няма никакви винетки, значи ние веднъж ама плащаме. Ама не сме Германия. Както е в Германия. Ама те за всичко друго насравняват с Германия. Акциза, плащаме там се плащат тол такси. По... Нямат. Автомобилите са безплатни. Аз 7 години живея в Германия. Те правят по магистралите при нас. Данъка на автомобила ми... Лиляна Павлова сравнява с Германия. В Германия на автомобила ми данъка ми 180 евро. В България 600 лева. Не знам как иска да ме сравня с Германия. Да, ще ви, не документите, ще ви покажа никакъв. Съжалявам, че не са в мен в автомобила ми са 600 лева ми данъка в Добрич на автомобила ми. В Германия ми 195 евро. Излъг. И да. Сега, аз искам... Не, това, не, винаги насравняват само... Може, да. Не, настане интересно. Ние настояваме за алтернативни пътища.
Алтернативни безплатни пътища да има, второкласни, третокласни пътища са безплатни в България. То републиканската в какво състояние? Окей, не бе, републикански, окей, майната му. Всеки сам си прецени вече от Добрич до София, дали да стигне за 4 часа или за 7 часа. Ако искаш да стигнеш за 7 часа от Добрич до София, си купиш винетка, съкачиш на прословите магистрали, дето нищо не става от тях. Значи, ако искате да караме по същество и поред. Сега, да. Вие гражданските действия, които си предприемате и смятате да предприемете, нали, това е извън, извън рамките на моите правомощия. Да, да, това, да. Което аз ви предлагам. Моето впечатление е, че Министерството на регионалното развитие няма само да си промени цените на винетки. Нали, това мисля, че беше казано ясно, повторено трети път, да. Така че да очакваме, че ще настъпи някакво доброволно действие там. Не. Начина да бъдат атакувани подобни актове е пред Върховния административен съд. Каквото дело в момента е започнато и всеки гражданин, който има интерес, т.е. има шофьорска книжка, да. Може да се присъедини. Доколкото да, знам, имам информация, се присъединяват, да. Нали, но... граждани, така че това дело, рано или късно, нали, ще приключи. Предполагам, че ще бъде достатъчно рано, предвид актуалността на темата и това, че се атакува цена, която вече е влязла в сила. Така че единствените, които могат да повлияят върху намаляване цената на винетките, това са съдиите със своето решение. Съда е независим, така че трябва да изчакаме неговото решение. От кога е независим в България съда? Следващия ми въпрос е... За съда точно да говорим. Така. Това, което аз смятам да направя, да. Да предложа за хората, които са най-бедни и живеят в малките населени места, за вашите дядовци, бащи, да. Роднини, имам такова правомощие, промяна в наредбата чрез въвеждането на еднодневна винетка на минимална цена, която да може по облекчена процедура да се купува от хората. Тоест, ако 6 пъти в годината имаш нужда да си излезеш от малкото населено място, от селото или от там малкото градче, да си платиш минимална такса за тези 6 излизания, а не за 6 седмични винетни стикери. Сега, която обаче да е пропорционално разделена на тази 97 винетка на ден. Не да бъде, както е сега, седмична, да, два пъти. Да, да, предполагам, че ще бъде в рамките на лев или два. Мани в този момент пак лягаме. Въпросът е, че пътя ни въпреки всичко. Да, ни пак лягаме. Така, за пътищата. Ни пак лягаме. А това, за което ще настои... Аз казвам какво аз ще направя. А вече, нали, вие сте граждани... Ама... Това, което аз ще направя, е другото да настоявам, сега конкретно след посещението си тук, да ми даде ясен отговор чрез мен на вас, какво включва стратегията на Министерството за рехабилитация на пътищата в Добричка област. Просто да е ясно. Да, тази, да, година, да, какво ще се прави, кое ще се рехабилитира, кое ще се ремонтира, кое ще се асфалтира, кое ще се прави отново, да има ясен план за Добрич. Който и вече, където ходя, в зависимост от активността на гражданите, просто ще настоявам. Хората във Видин също искаха да знаят какво се случва там, защото и там се пътува. Това е международен също път. Нали, те говорят за някаква скорост на отсечка. Той просто не скоростен, не е топът. Той не е нормален. Там изобщо е... И това е, което аз ще направя. Алтернативни пътища. Добре, как го виждате с алтернативните? Алтернативни пътища са, значи, както е в Европа. В Европа се плащат магистрали и първокласни пътища. Второкласни, да, само магистрали някъде. Да. Второкласни, третокласни пътища са без пари. Безплатни. Обаче, по второкласен път можеш да стигнеш от Добрич до Варна, до всяка точка на България, трябва да има алтернативни. Те си ги има алтернативните пътища, само трябва да се махнат табелите. Аз разбирам вашето възмущение, защото е нормално да мислите по този начин. Аз ви казах, само с вашето настояване няма да. Аз ви казвам какво аз правя, първо, второ, трето. Внасям предложение за еднодневни винетки, настоявам да получа в кратки срокове отговор какви са плановете за област Добрич през следващите 8 години, какво ще се ремонтира, ще се прави. Да, за тази година, точка по точка. Ще бъде, да. Кой път, до кога и ние трябва да знаем. И да обмисля. Ще замажат очите и на госпожа Манолова. Ще кажа, да бе, ето ще направим. Ама не, аз пак ще дойда да ви донеса отговора и да го обсъдим заедно. Аз така или иначе ще питам заради вас. Аз честно ви казвам, от
от моя гледна точка, аз доверя на Лиляна Павлова, не само на нея, на никой от 240-то няма. След като ни излъгаха, буквално ни излъгаха, това е лъжа, защото след като един министър... Няма да се дигат, защото ти били солидарни с... И след 3 месеца след изборите ми казва... В една нормална държава това би предизвикало моментална оставка на министъра, защото това е лъжа. Ма ти сте са нагли всички там 240. Това тя казва, 8 лева е седмичната винетка. Това е също друга месечна лъжа. А месечната е 8 лева, казва. А пък да ги направим месечната. Да, да ги направи 8 лева месечната, както говори. Да, но те не са така. Не, бе, те не може... Ще извадя 8 лева на месеца. Зато смисли, други месеци не ти трябва, няма. Всеки един български граждан, който притежава автомобил, за 8 лева няма да го направи, да. За месеца. Да. Това ма... се получава разпрочване. Да. Андро, ма аз си 150 лева няма да ги направя. Да. И ти няма да ги направиш на проблем 150 лева всеки. Ако има пътища, заслужават си, за какво да ги плащаш, бе. С момента и 5 лева винетка годишна не си заслужава за нашите пътища. Там е проблема. Целият проблем е там. Няма на какво основание да дигат цената на винетката. Нашите пари до тук не е направено нищо. Нашия регион. Нашия регион. Само да съберат парите. Това от комунизъм е това, да. Което сме го наследили. Го имаме и си е така. Не може, аз затова ви казах. Не може държавата да е стопанен на нещо, да не иска пари за него нещо, че го ползваме, а в същото време то си е нашо. Де-факто и не е и добър стопанен, нали? Така, ако мога да се изразя. Да. Да. Но в същото време тя наизнудва за едни пари да дадем, за това, че ползваме собствеността на държавата. Да. Но тя не се грижи за тази собственост. Пък крайна сметка и тя е наша собственост, сме граждани на Република България. Колкото и на АПИ-то, толкова тези пъти са наши в крайна сметка. Никой не е най-пуснал в друго място. Да. Няма никакъв контрол. Ама не, мърка, колко да се прави контрол? Може ли да формулираме така, че ние не сме против цената на винетката? Ние сме, че няма пътища, ние точно ти го казваме. Това не ти да го разберете, а за това, че толкова години сме видели нищо не се прави от тия винетки и за това, че за най-бедните хора, както ви правилно сте забелязали, старите хора е непосилно. Абсолютно. Като говори, че 8 лева месечната винетка да я направи така, 8, да може човек да си плати или еднодневна винетка. Да. Това могат да го направят с наредба много бързо, защото най-потърпевши са, казахме, че ходим да снимаме този път, всички хора бяха излезли. Разбирате ли? Всички хора бяха излезли, като чакат, че някой идва да им обърне внимание. Да. Да, като че ли ще го освобождаваме от робство. Представете ли се за какво ви говоря? В 21 век сме. Това е страшно нещо. Трагедия. Това, което вие предлагате, социално справедливо ще бъде за всички хора, които инцидентно излизат от населените места, къде е близко. Да. Казват, че ти дават всичко. Искат да могат, понякога дори успяват, но всичко вече не е достатъчно. В зона Artprint получавате само това, от което имате нужда. Рекламни календари, сувенири, тефтери или дори само химикали. Със специалните предложения на зона Artprint можете да направите страхотен удар. Все пак всички ние се стремим към единствения идеален партньор. Да го намериш е голямо щастие. Зона Artprint. Artprint. Заповядайте в Piano Bar Melody в хотел България в Добрич. Piano Bar Melody ще работи за вас всеки петък и събота. С музика на живо и най-добрите изпълнители, купонът винаги е на макс. Piano Bar Melody – вашето място за забавление. Резервирайте сега! Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина.
Подарък първа месечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор.